Здравейте хора, аз съм Вален без БГ. Сега снимам в Endergold PvP и се намирам на Lard PvP. И сега да скачам на PvP, само каквото да кажа това е на видеото. И може да скочим на диаманти му там. Продаме свин. Ние сменим в играта, е. Да, и... да пим. Скочих! Килнахме го. Уоу! Йоп! И то го килнахме. Добро. Мале, това е много добре. Двама диаманти ни. За клипа супер. Сега. Сочим. О-о! Уу! И хора ще се върна, когато съм пак с диамантен сет. И да. Здравейте хора, пак съм тук. И съм готов с покемки за ден. Може да изчакаме пролом. Видим дали е готов и да идва се печи да скачаме. И хора, ако може да се запишете, моля да се запишете за томболата, която пуснах преди по-предния клип. Защото килваме два диаманти ниония, изведнъж идва и на килва за малко да килва мен и за малко да килва него. И се твистер. Добре, може да го килнем, бай. Да. Пак съм същия сет, само че друг меч. Evo sam spojčen s tako da bi se uvažao od kanal cigaret. A nie widzimy. Този е айронката. Не съм за айрон, се тук просто може да аз така да килвам хора за килвам. Уоу! Този не беше ли сега хакер? Уоу! Tu se prvo много си вече. Момент само хора.
Хора, вече то спробвам много ме изнерви. Пуска значение, ще скача там, където и аз. Не ти на някъде да тръгва. Само заради него ме филмат. Още аре с един съд. Един път ще изграя в на филмите. Това път клипа ще е бая по-късичък. Да, погледам. Следващите хиляди, ако не бяха 39 души, бая съм намерен. Тъпо, че си взема по-малко на стъпиш. Аз предния път забравя явно голямата. Да. Хора, пишем в описанието. Сигурно за последен път, защото аз често снимам този сервер. Беше други, да знам. И то се мотива. Все вас. Я да видим. Как ти с такъв меч макила? Я да видим. Защото нещо много бързо нарече. Другото Exhibition. Вижте Destroyer модса, който спамя. Аз мисля да скачам. Омага. Ето ми. Пак той е направо. Бягам. Друг е. Ето на към тези типа. Уоу. Окей. Ще се опитам да избягам. Како е? Ту да не е тъпо хак. Само си install. Това път кой ма килна? Добре хора, мисля това да тъпа. Знам, че беше много късно.
Няма още какво друго да ви покажа. Ще ви покажа на какво че направихме втория етаж с продъм. Така. И така изхачи от вас, ето бяха много бюджет. Не, всъщност 3 май. Да, и хора, да, това ще бъде от клипа. Коментирайте, оценявайте, дайте лайк на клипа. И ако ви харесва как снимам, се абонирайте за мен. Което надявам да ви харесва как снимам. Нали, не мога да ви заповядам да ме гледате. Но да, благодаря на тези хора, които ме гледат. Също така благодаря за тези 67 абоната. Да, и до другия клип.